Седни удобно. Поеми бавно и дълбоко въздух. И издишай. Усети сърцето си. Представи си пред себе си всички хора, с които си работила или обменяла енергия, но си усетила липса на взаимност. Виж ги като фигури, обърнати и обгърнати в светлина. Можете да си кажете мислено или на глас: аз ви дадох от чистото си сърце. Ако сте взели повече, отколкото сте дали, връщам ви вашето, а моето си прибирам обратно. Затварям кръга. Балансът е възстановен. Направете с ръце движение, сякаш събирате енергията към гърдите си и после я притискате в сърцето си. И после си кажете: аз съм ценна и привличам хора на моята чистота и на чистотата на истинската взаимност. Давам и получавам в чист баланс. Поемете дълбоко въздух и си представете как около вас се затваря златен кръг. В него има само хора, които дават и получават честно. Направете още едно дълбоко вдишване и после издишайте. И усетете как сте в истинска хармония със себе си. В истински баланс. И когато сте готови, се върнете тук и сега.